Имам страх днес, като ме изпише, дали няма да се чувствам зле, защото те ще слязат надолу. Болко успокояващо два пъти по едно хапченце. И много ми тежеше, супер ми беше неудобно. Първ път трябва да се изкъпя след операция. Здравейте и добре дошли обратно в моят канал. Днешното видео е част втора от поредицата за операциите, които си направих в Турция. За тези от вас, които не знаят, преди почти 2 месеца си поставих импланти на гърдите и ми направиха повдигане на веждите. Както казах, това е второ видео от поредицата. Съветвам ви първо да гледате първото, ще има долу линк в описанието, тъй като те са свързани, там обяснявам доста за самото начало, вижда се процеса преди операцията и всъщност приключвам видеото точно след като се събуждам от операция. В това видео ще гледаме първата седмица от моето възстановяване на операцията ми на гърдите. А в видеото след това ще гледате първата седмица от възстановяването на веждите ми. И така всъщност в първото видео това, което се случи, обяснявам ви как съм избрала лекаря си, клиниката, как съм стигнала до Турция въобще. Целият процес с настаняването там, пътя, с намирането на преводач. За всичко съм се доверила на Medical Courage, те са здравен информационен център и организираха абсолютно всичко. Включително им се доверих за избирането на лекаря, което може би е най-важното нещо. И разбира се са до мен и след операцията. Това, което се случи от консултацията и вие не видяхте в миналото видео, тъй като беше много дълго, е, че с лекарката избрахме имплант. На какъв тип да е импланта? Аз много исках кръгли, тя също ми каза, че кръгли е добър вариант. Препоръча кръгли импланти, защото все пак тренирам и честно казано аз бях избрала кръгли дори преди това, просто защото имам приятелки, които имат такива, харесвам ми качество и бюста, харесвам ми резултата им, просто повече ми допада от капковидните, например. Кръгата на договорката ни беше да тества различни импланти от 250 кубика до 300 и нещо и да прецени кое изглежда най-добре, като аз преди това съм ми дала референция на момичета, които знам, че имат импланти и ми харесва как са направени и как стоят. И спомням си само, че ми казват, че 320 е на едната гърда и 200 и нещо, примерно 280 ми е на другата, защото аз имах асиметрия. Нищо фрапантно. Моя приятелка има 300 кубика и аз малко се стреснах, защото мислех, че ще изглежда много голямо. За момента ми изглежда много голямо. Така са отстрани и интересното е, че имам закачени някакви неща за тях, за да тече течност. И или ще съм така супер много време, няколко дни с тях или ще ги махнат още утре. Едната ми града има 315 кубика, в другата 275. Знаех горе-долу какъв ще е диапазона. Ние си бяхме говорили да е от 250 до към 320. Не се бяхме разбрали за точен размер и всъщност тя на операционната маса е пробвала, предполагам, различни и е видяла кое точно ми стои добре. Както виждате, след операцията съм малко неадекватна. Това е супер нормално. Има доста кадри, които не съм ви показала, просто защото съм под опойка. Когато се събудих, аз се чувствах много добре. Като сте още в болница, ви вливат системи, обезболяващи. Спомням си единствено, че когато се събудих, ми беше страшно студено. Наистина беше много студено. Аз цялата започнах да се треса от студ. Естествено, веднага ме затоплиха, завиха ме, пуснах ми едно нещо, което ми духаше под одеялото и ме топлеше. Отделно от това си спомням, че ми стана лошо, да го имате предвид. Друг път съм била под пълна опойка, но не ми беше станало лошо след това и не го очаквах. Също ми вляха системи и ми мина, но аз много се стреснах, защото толкова лошо не ми беше ставало, но отново, нали, веднага се взима мерки, все пак сте в клиника, след като се събудите, така че няма страшно. Много бързо станах на разходка, още същия ден станах да се разтъпча малко, нямах проблем. Сега е ден 2. Чувствам се добре. Сутринта преди да ми влязе възболяващо, много рано ви говоря, може би към 4-5. Усещах просто леко напрежение. Смениха ми тези. Не, че ги смениха и ги изпразниха. Айде, тук имаше вода с кръв. Някакви течности. Иначе се чувствам добре. Имам страх днес, като ме изпиша, дали няма да се чувствам зле, защото много хора ме наплашиха и за двете операции, че болят. И очаквах дори тук да се чувствам много по-зле. По-добре да съм подготвена за по-лошото и да се изненадам приятно, отколкото да мисля, че ще мине безболезнено и няма да ме боли. Ще видим как ще съм следващите дни. Просто тук ми вливат обезболяващи на системи. Нормално да са по-силни, отколкото, примерно, после някакви таблетки или антибиотик, ако пия, не знам. Все още не знам как
какво точно предстои, като ме изпишат. Днес ще говоря с Асула, докторката. Между другото, на това легло се спи доста удобно, също нямах проблем, но спя без възглавница. Възглавница ми е супер неудобно, а то може да се надига, даже сега си го надигнах още повече, за да хапна. Честно казано, много добре си спя, нямам проблем. И така всъщност аз прекарах една вечер в болницата и на следващия ден ме изписаха. Дойде шофьор, изпратен от мен и Кокаръча, който закара мен и сестра ми до хотела, който всъщност беше супер наблизо. Така че въобще не съм имала проблеми, не ме е боляло, защото мои приятели ми питаха, добре ли ти, как ще возиш нали в кола. Всъщност то беше едно такова бушче, някакъв организиран транспорт от тях. Честно, няма никакви проблеми, наистина аз се чувствам добре, може да си се разхождам. В хотела си слизах сутрин на закуска, да, не съм била супер активна, но няма проблем. Гледам тук какви лекарства имам да пия. 4 хапченца, имам витамин, 2 пъти на ден. Антибиотик, който е за мазане, един път на ден, т.е. мажа шевовете навсякъде. Болко ускоряващо 2 пъти по едно хапченце и антибиотик, който е на таблетки, също 2 пъти по едно хапченце. Като естествено по-нататък ще намалявам антибиотика и болко успокояващите. Искам да ви кажа, че аз сега се събудих супер очудена, защото очаквах вече да имам някакви болки. И наистина бях се подготвил психически много да ме боли и от двете операции. Първо, защото все пак имам 4 дупки в главата, които са зашити. А очаквах да имам брутално стягане, аз вече оттичам. Това е нормално. И за гърдите очаквах да има страшни болки. Няколко жени са ми споделяли от личен опит, че много ги е боляло. Мои близки приятелки също ме бяха подготвили много, че ще ме боли. Аз се радвам естествено, че не ме боли, просто явно моят праг на поносимост е доста висок. Сега малко съм шок. Сега възможно е все още да ме държат болко успокояващите. Ще видим как ще мине тази нощ, но той се води, че до утре включително целият ден е най-тежкият период. Така че ще видим как ще се развият нещата. Иначе сега като се събудих, понеже тук са по-различни възглавниците, естествено не са удобни като болнично легло. Просто усещам повече стягане, но все още няма болка. И даже това стягане, което усещам, е малко тип зарастване. Едно такова сено вече заздравява кожата и ме стягане. Не го усещам лошо. Пък видях всички снимки на лекарката като резултати, които е имал с нейни пациентки. И виждам, че тя е имала око за пропорции. И затова и се доверих така. Като естествено просто и казах, че не искам прекален голям бюст. Искам да стои красиво на моето тяло. И сега много се вълнувам да си видя крайния резултат. Естествено ще сте доста време, но след един месец ще изглежда доста по-различно и нормално. Сега може да видите чак докъде са качени. Те ще слязат надолу. Аз имам даже пример на моя приятелка. Бях и видяла гърдите на втората седмица след операцията и година и половина по-късно са страшно различни, много по-красиви и много по-естествени. И даже хора, които не я познават, не биха казали, че има импланти. Тя е с 300 кубика. Ден 3 всъщност беше най-тежкия и единствения ден, в който ми беше наистина кофти. И то по-скоро нощта беше кофти, защото ми бяха казали, че трябва да спя така леко надигната. И аз се опитах да спя на две възглавници. В болницата нямах проблем, защото болничното легло е направено доста удобно. Там спах без възглавница също. И грешката ми в хотела беше, че се напълвах да спя на две възглавници. Всичко тук беше много стегнато, много ми тежеше, супер ми беше неудобно. Аз чак сънувах, че ми слагат тежести отгоре на гърдите. Сънувах някакви кошмари, 3-4 различни бяха. И обаче пък сънувах и как изглеждат гърдите ми след като слегнат. Бяха много красиви. Може би това ме успокои и приспа в крайна сметка. Но да, всичко тук е много стегнато, знам, че трябва търпение. Може би ще ми е кофти, така по-кофти още 2-3 дни и чак тогава ще очаквам подобрение, може и да се изненадам. Усеща се като много тежка мускулна треска, пия си антибиотиците, мажа се. Всичко е много худото и изтегнато и все още дори не мога да се изправя хубаво стойката, защото е прекалено стегнато и мучу, че ще пръсна. Спах прекрасно. Спах на една възглавница, писах на Звезди от Medical Courage да ми каже дали е окей, защото знам, че по принцип се спи на много възглавници, но въртях се, опитах се да спя на две. Предишната нощ ви казах, че сънувах кошмари. И мисля, че на една възглавница ми беше супер удобно. Нищо не сънувах, събудих се само два пъти и
то вече като беше светло сутринта, и то защото се бях наспала, но се опитах да заспя пак, за да не събуждам Йони. И така. Така че с пането имаме прогрес, минимален дискомфорт, просто се усеща чевовете и, нали, леко стягане, но това е неизбежно. А също така днес с теб за първи път трябва да се изкъпя след операцията, за което малко се притеснявам, защото не знам как ще мине, и малко се притеснявам да намокра шевовете. Но пък от друга страна, днес имаме и преглед при докторката и имам чувството, че може да ме пусне към България, защото аз се чувствам много добре. Йони е стегнала багажа още от вчера, че няма търпение да се прибираме. На петия ден ме изписаха, защото аз се възстановявам светкавично бързо. Искам да ви кажа, че когато се прибрах в България, на тогава се падаше точно Велик ден, между другото. Същия ден изпратих сестра ми да си ходи към Враца, тъй като тя ми беше, нали, придружител. Толкова добре се възстановявах, толкова бързо се възстановявах. Сега никакъв случай не ви препоръчвам да правите нещата, които аз правя. Явно на мен тялото ми бързо се справя с това нещо. Аз доста бързо започнах да шофирам, доста веднага си взех кучето, нали, започнах да си го изкарвам навън. Лекарката ми каза, че аз трябва да си усетя колко напрежение мога да поема. Може би малко безотговорно съм се отнесла, защото доста бързах да си правя някакви неща. Няма за къде да бързате. Слава Богу, нямам никакви забележки, нищо ми няма, нищо не ме е боляло. Просто много бързо ми мина. Аз бях подготвена да ме боли страшно много. Един месец да съм неспособна. Няма и 24 часа да ми е било кофти този третия ден. След това само подобрения. Изкъпах си се на четвъртия ден. На петия ден отидох на консултация. Изписаха ме към България. По пътя съм си спала. Както казах, след като се прибрах вече тук си и действах сама нещата, така че да, при мен беше леко. Явно моя праг на поносимост е доста висок на болка и на такива неща. Тялото ми се възстанови супер бързо и аз забравих, че съм оперирана. Реално това е самата истина. Не искам да ви кажа не боли или нещо такова. Мен не ме е боляло, но това не означава, че вас няма да ви боли. Знам, че тази операция по принцип е доста болезнена, с болезнено възстановяване, така че, нали, и от мои познати го знам това нещо, затова не искам да ви кажа няма да ви боли. Имайте предвид, че не при всеки минават и така операциите, и как да ви кажа, има хора, които след това не могат да се възприемат. Аз съм човек на промените. Аз от малко много харесвам да се променям и себе си, и средата, където се намирам въобще, да ми се случва нещо интересно. Това е общо взето от операцията, тъй като имах въпроси свързани с Medical Courage за цени. Тяхната консултация не се заплаща и също така те нямат хонорар, който да ви вземат допълнително, примерно като се платите една операция. Просто те си партнират с клиники и специалисти и това влиза в пакетната цена за съответната операция. По-следващото видео всъщност ще говоря за месец от възстановяването и ще отговоря на всичките ви въпроси от Instagram, защото знам, че има доста. Долу ще има и контакти на Medical Courage. Не се притеснявайте да се свържете с тях, потърсете Звезделина Лютфи, тя управител там, и съм сигурна, че ще ви обясни много по-добре, отколкото аз мога. Със сигурност ви препоръчвам, ако ви предстои някаква интервенция или, не дай си Боже, нещо свързано с вашето здраве в чужбина да правите. Не ходете сами, никой там не говори език. Имате нужда от придружител, имате нужда от някой да ви превежда, да ви ориентира там какво се случва. И най-вече имате нужда от гръб, всичко може да се обърка във всеки един момент и е хубаво да има хора, които веднага да са до вас. Надявам се да съм била максимално изчерпателна, както казах, предстои видеото за първата седмица от възстановяването на веждите ми и след това ще отговарям общо на въпроси, както и видеото за зъбките. Благодаря ви много за вниманието, обичам ви и до следващото видео.